Хало! 30 урок, видео номер 2. Може би 3 ще станат. Втора точка. Втора точка, както по принцип първата като първа точка. Това е първа точка. Само че с частица стола. Частица стола е за тема. Например, купувам подарък. Подарък. Купувам. Презенто. О. Каймас. Хубаво. В някаква дадена измислена ситуация може да кажем, че подаръкът е купен. Точно определеният подарък е купен. Като съответно би станал презенто га катте първа група аримас. Презенто га катте аримас. Супер! Сега, като искаме да уточним, че точно този определен подарък, ето този подарък. Ето това га го превръщаме в ла. За да направим тема и казваме презенто ла катте аримас. Ключова дума в тази втора точка е киладо. Мо. Вече. Като другите бройни и подобни се залепят точно преди глагола. Подаръкът вече е купен. Презентова мо катте аримас. Още един пример преди да чукнем 3 минути. Още един пример ще бъде, например, вече е резервиран хотел. Трябва да направим всяка. Така, всяка. Хотел. Хотеру. Резервирам йояко шимас. Йояко шимас. Двете заедно. Трета група йояко ще аримас. Хотелът вече е резервиран. Хотеру. Ла. Мо. Йояко ще аримас. Супер, стига толкова.